Здравейте, казвам се Илана и това е моят YouTube канал и ви взимам днес с мен да видим какво има по магазините и дали всъщност вече има коледна украса. Аутфитът е тематичен с шопинга ми, няма много време преди да изляза, така че слагам набързо лек грим, да не си речи колко съм изморена, защото тези дни си лягам късничко, имам доста работа и един лек парфюм, който е новият ми аромат от Pepe Jeans. И тръгвам. Пристигнах. Сега първо ще отида до Lidl да си грабна нещичко за хапване, защото вече е 2 часа. Аз съм яла към 10, нещо мъничко. И след това ще мина през Пепко, Синсей, Теди и подобни, за да проверя какво има коледно. Предполагам, че вече има доста неща. Мисля, че миналата година ходих на коледен шопинг по-към средата, края на ноември. Сега сме първите дни на ноември, да видя какво ще намерим. И за малко аксесуари за снимки. Като цяло тази година нямаме много коледни концепции от клиенти. По-скоро имаме загатване, нещо по-стилно, не толкова натрапчиво. Всъщност, ако искате ми споделете в коментарите дали ви е интересно да споделям малко повече за нашото студио с Дани. За тези от вас, които не знаят, имаме Creative Studio, снимки, видеа за брандове и правим много готини неща. Особено по това време от годината има изключително много работа и затова сега съм тук да намеря малко аксесуари, много готини сесии, които предстоят. И така, сега обаче се отправям към Lidl, може би за круасанче или банан по-скоро, не знам, нещо ще потърся за хапване и после се впускам в шопинг. И ако ми остане време, ще мине през Ню Йоркър. Не ми е от магазините, през които минавам винаги, даже много рядко, но в TikTok ме хванаха с едни видеа за тяхната празнична колекция. Ми се стори, че имат доста интересни неща и стилни. Вим дали е така или просто TikTok ме излагал. Здобих се с този бриош круасан, който си мислех, че ще е доста по-добър. Се особва положението. Хапвам си малко от него. Тръгвам по магазин, да. Първо влязох в Пепко, беше добре заредени, дори редяха още неща. Имаше червени подложки за сервиране, които могат да се използват и извън Коледа. Тези картонени кутии са супер за събиране на всякакви неща и често си взимам от тях. Имаше празнични одеяла, подходящи и за подарък, а този венец си го взех миналата година. Звънците са много актуални за този сезон, но по-скоро тези от метал. А червената кашпа изпуснах да кажа, но нея си я взех също. От златната колекция, нека така да я нарека, бяха най-красивите неща, които на мен най-много ми харесаха и по-късно във видеото ще ви покажа какво купих от нея. Огромно разнообразие от чаши, като на мен най-много ми харесаха тези, които са като канчета. Вкъщи имам няколко от предходните години. А за празничната маса има супер предложения за чаши на невероятни цени. Тези си взех миналата година, а за тези за виното едва успях да не ги взема сега. Наистина са страхотни. В Синсей беше най-празнично, имаше интересни и по-коледни декорации, като къщички, играчки. Плата в различни форми, както и една възглавничка в бастунче, за която много се чудех, но така и не взех. Както и за тези сладурски мишлета, за които може би ще се върна. А в Теди явно още не бяха заредили добре, защото почти нищо не си харесах, но там пък има супер неща за тези от вас, които имат възможност да си направят DIY украса в къщи. В Кик пък декорацията беше същата от миналата година, но там определено има доста стилни и красиви неща. Пренасям ви директно в следващия ден. Вчера минах през магазините Кик, Синсей, Пепко и Теди. Да си призная, не си харесах много неща. Не знам. Не мисля, че бяха добре заредени. Може би сега започваха да пълнят с коледни неща. В някои от магазините реално бяха същите или много сходни на тези от миналата година, които съм виждала. И общо взето, може би моят съвет е да изчакате още малко, за да видите дали всъщност ще има нещо по-добро. Освен това, което взех вчера, тъй като то е
доста малко. Реших да ви споделя и какво си купих миналата седмица от Юск. Там беше много добре заредено, имаше много готини неща, така че силно ви препоръчвам да видите какво има там. Може би в физическите магазини е по-добрият вариант, защото онлайн, да си призная, някои от нещата, да не кажа почти всички от тези, които взех, ги нямаше. Няколко неща от H&M Home. Оттам бих си купила всичко, много ми допадат нещата, така че силно ви препоръчвам да разгледате коледните неща в H&M Home. Да, малко по-скъпи са от това, което примерно има в Pepco и Teddy, но смятам, че са по-интересни, по-различни от масово от това, което има поне на българския пазар. Смятам, че като качество определено си заслужават. Като цяло през последните години наистина не робувам толкова на трендове около празниците или на много коледни неща. Просто неща, които крещят Коледа, блясък и така нататък. Гледам да са неща, които и след 5 години, ако си украсявам с тях, те ще стоят стилно, те ще стоят красиво, ще е празнично, без да е прекалено натрапчиво. Стига съм ви обяснявала, направо да ви показвам какво взех вчера и след това ще ви покажа и от Юск и H&M какво друго съм взела. Надявам се и бързам да ви покажа нещата, за да не се свършат. Започвам с ето този светещ гирлянд. Него съм го извадила от кутийката, защото исках да му сложа батерии, за да ви го покажа. Мисля да го използвам като го оплета в един гирлянд, който имам от Юск. Много красив и изглеждаш много естествено, така че ако го намеря и все още го има, ще оставя линк в описанието долу. Така този да го оплета в него и може би за средата на масата би го сложила за коледната трапеза или не знам. Ще видим кое как ще организирам и как ще декорирам. Не знам дали добре се вижда. Някои са като захаросани, други не. Та ми се стори много приятен. Нещо семпло, което може да допринесе наистина за както за колената трапеза, така и за друга декорация. Според мен дори може да се сложи и ще стои много красиво върху коледната елха. И на цена от 10 лева. Teddy, ако забравих да го спомена. Горе-долу почти всичко, което миналата година взех от Кик, го имаше и сега. Ще оставя линк в описанието от миналогодишния ми шопинг за коледни неща, за да видите какво съм взела, защото мисля, че почти всичко, което там съм показала, в момента го има и в Teddy, и в Sensei, и в Pepco и Kik. Ето това е един елен. Много красив, той е метален. Миналата година обаче нямаше от големите или бях закъсняла по-скоро. Имаше само от по-малките. Сега си взех и един от по-големите, за да мога да ги комбинирам или два заедно, или направо всичките три. Много е красив, много добро изпълнение. Определено не изглежда като нещо много ефтино. Ето тези елхички, които съм взела този път са малко по-различни. Ги бях наредила на перваза, на прозореца, заедно с гирлянд, с малко къщички и беше много приятно. 8 лева е този елен. От Кик взех ето тази елха, бяла, много красива. Така някакси седна снега се разтапя върху нея, много красиво. На цена от 6 лева. Ето взех и ето такава в по-голям размер. Наистина много красива. Миналата година не съм видяла да ги има. Тази е 7 лева. Но имаше една много красива, която и в момента я има и силно препоръчвам да си я вземете. От Teddy всъщност съм забравила. Взех ето тези червени пандалки. Два броя от по 3,50 бяха. За тях не съм сигурна къде ще ги сложа. Мислех си дали да не ги вържа към салфетките, които ще са на масата. За Коледа не знам. За тях още не съм решила, но ми допаднаха. Отделно съм взела всъщност и в Бордо пандалка от Тему, която още чакам. И оттам взех няколко неща за Коледа. Така че в момента, в който дойдат, ще ви кажа и за тях ще ви споделя и ще ви ги покажа. Това просто го взех, ако случайно някой си търси. Имаше такива шапки в Pepco. Аз тази я взех, защото ни трябва за едни снимки за студиото. И всъщност това се оказа пазара ми от вчера. Както ви казах, вчера минах и през Ню Йоркър. Това е малко отклонение от коледната декорацията. Минах през Ню Йоркър и разгледах тяхната празнична колекция с доста брокатени, доста с блясък дрехи и си взех една рокля, която всъщност точно не я бях видяла в
TikTok видео и много ми допадна, така че сега ще ви покажа малко кадри от нея. Роклята е 60 лева и според мен по качество определено ги надвишава тези пари. Изглежда много добре, много е стилна, поне на мен много ми допадна как стои и със сигурност ще я използвам за предстоящите коледни, новогодишни партита и така нататък. А сега продължавам с нещата, които взех от Юск. Не, всъщност стои до мен през цялото време. И забравих за всъщност покупката, която най-много харесах от всичко, което взех вчера и щях да забравя да ви я покажа. Ето този поднос от Пепко е според мен най-доброто ми попадение от вчера. Не, че останалите неща не са готини, но този поднос много ми хареса. Стъклен е. Отстрани е с златен кант. Става да си сложите торта, сладкиши и дори да се използва за декорация, примерно с свещи, малко мъх и така нататък. И ще стане много готино за средата на масата в хола или в кухнята. Така че ще видим аз какво ще му измисля като приложение и ще ви споделя. Цената му е, и забравих цената, е 17 лева. Така, сега минавам набързо през нещата, които взех от H&M Home, като едното пристигна буквално минути преди да започна с това видео. И изпуснах 3 пъти и в момента отново е с изчерпана наличност, но се надявам отново да се появят някакви бройки. Ето тази покривка за маса. Няма да ви разгъвам цялата, по-скоро ще я сложа на масата после и ще ви заснема кадри, за да видите как стои. Споделям ви всъщност и всичко това, защото в момента, в който около Коледа наредя масата или започна да споделям в Инстаграм и вие започвате да ме питате и това е изчерпано и това е изчерпано и на мен ми е много кофти и затова бързам в едно YouTube видео да мога да ви споделя възможно най-много неща, за да можете да си ги вземете на време. Размера на покривката, тя е страхотна, наистина е много хубава материя. Мисля, че е памук или поне с много високо съдържание на памук. Ето така изглежда. Чакайте само да ви кажа размера. 140 на 240 е размера. Да, много е красива. Сама по себе си тази покривка може да ви направи цялата маса. Не е нужда толкова много допълващи аксесуари да имате. Но много е красива и, както казах, изпуснаха няколко пъти. Този път я хванах и силно се надявам да се появят още бройки. Ще намеря линк, нищо, че е изчерпана. Още нещо, което е много красиво от H&M. Това е един буркан за каквото на вас ви допада. По принцип аз мисля за сладки, за сладкиш, бисквитки по-скоро, не за сладкиш. Да го напълня и да го сложа може би до кафе-машината. И ето така. Коледен дух. Завъртам ви го от всички страни да го видите. Много е красив. Всъщност е доста тежък. Ето така и е като кутийка. От същата колекция имаше и мисля, че чашки и чинийки, така че ако ви е интересно можете да разгледате. Ще се постарая да оставя линк, защото мисля, че го взех още края на септември, началото на октомври и от тогава не съм го виждала отново наличен. Но ако успея да намеря линк, ще ви го оставя, за да можете да си пуснете мейл, по-скоро да си напишете мейла, за да ви уведомят. Аз така правя, за да не изпусна нещо, ако случайно пак се появи. И ето това е третото нещо. Ето тази много красива чаша. Тази година заложих на доста по-семпла чашка. От предходните години съм взимала така доста по-коледни. Но отново на темата за това, че искам да са неща, които могат да се използват с годините, с времето, извън Коледа дори, защото това може да се използва по всяко време на годината, за да е оправдана самата инвестиция в коледната декорация или въобще в нещата за дома, които се взимат около празниците. Просто са супер кют. Сега ще ви покажа и набързо нещата от Юск. Надявам се нещо да не забравям. Моля ви, ако имате питания или нещо свързано с коледната декорация или извън това, идеи за видеа, какво искате да споделям тук, тъй като правя тотален рефреш на канала и много се надявам да ми остава повече време тук за YouTube, за да споделям повече неща с вас, защото тази социална мрежа, да ви призная, чувствам най-близка до себе си, защото
Аз в кратки видеа, в TikTok и в Instagram не мога да се събера. Винаги имам материал от половин час, от който трябва да извадя едни 20, 30, 40, 50 секунди. Това нещо ме побърква. И накрая съм орязала 90% от нещата, които искам да кажа. Така че... Извинявам се, така че се надявам, че тук ще имам повече време да творя и да споделям с вас видеа и интересни теми. Така че споделяйте, питайте в коментарите, ми е много приятно и виждате, че се старая да отговарям на всички. Така, сега продължаваме с юск. Съм да си направя местенце. Между другото, тази чантичка за пазар, с която обикалям, е много готина. Взех си и нея съвсем наскоро, предполагам, че още има в резерв. Така че ако искате да се здобиете с нея, на мен ми е супер удобна. Много ме кефи Bless This Mess, самото послание, защото особено около празниците меса е голям. Та-да! Показвам ви ето това борче. Горе-долу с такъв размер е. За, мисля, 35 лева беше, ако не се лъжа, от Юск. Не знам до каква степен. Та с вградени лампички. Ето тази кошничка. Изглежда много красиво. Даже ме яд. Дани каза да вземем двечки. Не взехме. Взехме само едно. Онлайн не съм го намерила. Предполагам, че го има в магазините. Така че силно ви препоръчвам, ако имате нужда от нещо такова, да го вземете. Аз по принцип го взех за външната част на двора ни, тази, която си направихме това лято, но се чудя дали всъщност няма да го сложа на терасата. Въобще взето не съм решила и затова трябваше поне двечки да взема. Но ако минавам през Юски, отново има, със сигурно ще взема и второ. Много добро изпълнение, много добре изглежда. И самите клончета изглеждат много добре, много натурално, не крещи, аз съм изкуствено дръвче. Ето тази чашка, Дани си я хареса. Отново в зимен стил, не в коледен, както казах и преди малко. И двамата сме на тази тема. Дани каза, че той ще си ползва, така че това е чашата за кафе на Дани. Няма да му я пипаме. Взех една купичка в този стил, за да я комбинирам с чашката. Така че този комплект не знам дали имаше чиники, май бяха само купички и чашки. Взех ги ето тези кошнички, всъщност реших така и така ви показвам някакви неща. Взех и малко неща, които ни трябват за снимки в студиото, за проекти. Даже този проект, за който вече ни трябваха тези кошнички, го заснехме. Много бих искала да ви го споделя. Но първо нашия клиент трябва да си пусне материалите и след това ние. Но ще ви ги покажа, може би в някакъв бъдещ момент. Но да се върна на кошничките, ето тези са. Малко са мекички и се огъват, но пък са много красиви и за събиране на всякакви джунджурийки са много практични. Те са реално сет от 3. Последния път бяха и намалени, така че можете да проверите. Ето това. Миналата година също го имаше, тази година пак го има. Тази декорация, тя свети, много е красива, стилна е, харесва ми доста. Ще видим къде ще я настаня. Мисля в момента, в който успея да декорирам, което се надявам да стане до седмица, 10 дни, вкъщи ще ви покажа кое как съм сложила и как съм го декорирала вкъщи. Но мисълта ми беше, че щом го имаше и миналата и тази година, би трябвало също да го има в добри количества и да можете лесно да си го намерите. С златна основа, което също много ми харесва и стои много красиво и стилно. Дани дори каза, че повече му харесва в момента, в който не свети. Така че всеки според вкуса си. Всъщност се оказва, че не са толкова нещата. Ето такива. Едно сетче просто от панделки взех. Но са тънки в тъмно, червено, бежово и зелено. И почти всяка година си взимаме хартията от Юск. Тази година май пак ще е така. Взехме 3. Ето тази, имаше и миналата година. Също е много красива. Тази не знам доколко ще я видите. Надявам се да я виждате. Много е красива. После ще заснема и други кадри, за да я видите. И ето тази пък е супер финна и много дискретна. Но в следващия момент напомня на Коледа, на празници. Червени бурбинки. И клонки. Тя също е нещо, което според мен може да се опакова през цялата зима с нея. Не е супер празнична. Аз не обичам, както казах вече, нещо супер крещящо празнично. Този сет, който отново взехме за снимки, супер много ми допадна. От цимент е ето
това за сапуна, диспенсърчето изглежда по този начин и ето това подносче. Много са красиви, много стилни, ако отиват във вашата баня. За жалост в нашата не става, защото тя е супер бяла и това изпъква още повече и изглежда жълто. Сега тук не ви изглежда може би толкова жълто, но на фона на бяла баня не стои толкова добре. Или имаш? Да, тук съм го скрила. И зачетки за зъби има също. Така че си е цялостно сетче и мисля, че го видях, че и то е намалено в момента. Изглежда много красиво. Много, наистина много ми хареса. Циментовите неща сега са доста актуални и особено в този неутрален бежов фон цвят. Още съм на работна тема. Фон. Това беше от мен. Надявам се вчерашния пазар и изобщо нещата, които наскоро съм взела на коледна тема, да ви допаднаха. Ще оставя линкове към тези от тях, които успея да намеря онлайн. За всичко останало се надявам, че ще можете да го намерите и в физическите магазини, тъй като всичко е купено наскоро. И да, благодаря много, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало, да ви е било полезно, да ви е заредило с коледен дух, коледно настроение. Макар и за някой да е рано, аз започвам още от ноември. Този тип хора съм. Особено в последните години. Коледа, не знам, е много любимо време от годината за мен. Нямам търпение да дойде, да украся, да декорирам цялата атмосфера в къщи и навън. И особено ако има и малко снежец, което не ни се случва много последните години. Надявам се да ви е било полезно, интересно и да съм ви вдъхновила на тема Коледа и коледна атмосфера. Така че до следващото видео. Благодаря ви. Целувки!